Ако гледаш този филм, означава, че искаш да научиш повече за един от най-ефективните начини за онлайн реклама. Афилиейт маркетинга е реклама, за която се плаща пропорционално на постигнатите резултати. Защо те интересува? Половината от парите, похарчени за реклама, са хвърлени на вятъра. Проблемът е, че не знаем коя половина, казва Джон Уанамейкър, бащата на модерната реклама. В афилиейт маркетинга този проблем не съществува. Плащаш комисионни само върху продажбите, генерирани в системата. Нито стотинка повече. С други думи, ако имаш онлайн бизнес, който искаш да върви добре, даже изключително добре, трябва да поговорим. 2 лева е независима мрежа за афилиейт маркетинг с голям опит в домейна. В наше лице можеш да намериш един ефективен и стабилен партньор. Услугите и опитът на афилиатите ще бъдат на твое разположение, също като армия от продавачи, готова да промотира продуктите или услугите ти. Ще имаш още една основателна причина да ползваш външен източник за пазарна информация, а именно твоите афилиати. Кой е афилиат? Един лоялен и ефективен сътрудник на твоя страна. Той печели само от резултатите, които ти носи. Той е пряко заинтересован от успеха на твоя бизнес, за което работи активно и с постоянство. Какво означава това? Комисионно от продажбите, които той генерира, и една добра промоционална оферта от теб, за да я рекламират на пазара, като покриват част от твоите усилия за маркетинг и продажби. Звучи добре, нали? Опитай с афилиейт маркетинг. Очакваме те с решение.